И аз искам да благодаря за тази навременна дискусия. Не само защото човешките права, демокрацията и върховенството на правото някак си вече не са на първо място в дневния ред, а напротив, обърна се и начина на говорене в обществата. Не само в България, но ми се струва, че и в други европейски държави, за това как възприемаме ние тези три основни ценности. И ето тук аз виждам една от основните всъщност заплахи – начинът на говорене. Това, разбира се, беше предизвикано от няколко кризи, които преживяхме в последните години. Кризата с мигрантите, COVID-кризата, и това създаде така една благоприятна среда да започне да се говори в обратната посока. И ми се струва, че огромна част от вината трябва да поемат не само държавите, не само институциите, но и всеки един от нас като граждани. Защото за мен демокрацията, опазването на демокрацията, защитата на човешките права като основни права за всеки един от нас и съблюдаването на върховенството на правото трябва да е грижа на всеки един. След тези кризи започнаха малко по малко да се създават и да се приемат извънредни мерки, които с оправданието, че са в полза на националната сигурност и други оправдания, доведоха до това, че свободи като свободата на придвижване в случая с COVID, свободата на словото, дори бих казала, свободата на изразяването, бяха застрашени. Опасност виждаме в това, че тези мерки в днешната ситуация с тези рискове, които виждаме, могат да продължат да се появят нови. И те да бъдат не само възприяти като извънредни мерки, биха могли да почнат да се възприемат като част от нормалното. И говоренето, което ние сега все пак възприемаме, че е против демокрация, основни права и на върховенство на правото, в един момент да стане част от политиката, да започне да влиза в законите, което наистина не ми се иска да виждам в едно, мисля, демократично общество. И в България, и в европейските държави виждаме как съдебната власт подлежи на критика и на натиск. В някои държави знаем, че се промениха дори правилата за назначаване на съдии. Медиите също са постоянно под атака, като се приемат, бих казала, фалшиви закони, под претекст, че се опазват гражданите от фалшиви новини, а всъщност се ограничава правото на свободата на изразяване. И тук ролята на омбудсмана смятаме много важна. Институцията на омбудсмана би могла да бъде една сигнална лампа, едно око, каквото всъщност е логото на институцията на омбудсмана в България, което наблюдава, което сигнализира и което в всички случаи, когато вижда такива заплахи, реагира активно, проактивно на едни такива заплахи. За Европейския съюз това, което обаче не се иска да подчертая и смятам, че е важно, че ако Европейският съюз позволи да се подкопаят устоите на демокрацията, на върховенството на правото, тогава той ще загуби своята роля на глобален защитник на основните права на човека. И как може да избегнем това? Смятам, че всяка една държава трябва да започне да защитава правата отвътре, за да може ние като Европейски съюз да бъдем успешни навън. Благодаря. И за да обърнем поредността и използвам повод от казаното накрая, да ви попитам отново вас. Виждаме, че Европейския съюз е заобиколен от държави, които открито оспорват неговите ценности, защитата на основните права като основна такава. Виждаме опити за използването на миграцията като оръжие, опити за открито промотиране на ограничаване на човешки права под претекст на защита на традиционни семейни ценности. Как го виждате това в
вашата работа, как се отразява той и какво може да направи институцията на националния омбудсман по този въпрос? Най-вече това, което при нас излиза и то напоследък все по-ярко, са атаките срещу гражданските организации, които всъщност са тези, които представляват гласа на хората. Това говорене, което ми искам да прехвърли отново към първият въпрос, това говорене не е в полза на развитие на нашето общество като цяло. Не трябва да забравяме, че всъщност гражданските организации са тези, които помагат не само на мигрантите. Те помагат на всички граждани, на всеки един гражданин, който е в уязвимо положение, който има нужда в такива трудни моменти, в които има нужда от медицинска грижа, има нужда от подслон, има нужда от храна, има нужда от подобряване достъпа до образование, ако трябва да разширя темите, по които работим. И в ситуация, в която гражданските организации се сочат като чуждестранни агенти, когато те се стигматизират в нашето общество, това по никакъв начин няма да допринесе за прогрес. Разделянето на обществото, създаването на недоверие в нас ще ни отслаби, ще притъпи нашата способност да реагираме в такива ситуации, в които тези три ценности, за които говорих по-рано, са застрашени. И тази практика на blaming and shaming е изключително опасна. Затова омбудсмана е преграда, бих казала, в една такава ситуация. Гражданските организации са естествен партньор в работата на институцията на омбудсмана и смятам, че отново заедно